Господин Желев, коментара ви за мача, доста нерви имаше. Не, имаше нерви от... И аз не знам за какво. С оглед на терена, който беше отвън, беше предимство за отбора на, на Поморие този терен. Беше, мисля, по техен вкус. Физически бяха по-здрави от нас, но ние с голямо желание, с голямо себераздаване успяхме да компенсираме нещата. Съжалявам, че така не можахме да отбележим втори гол и да затворим матча. Имахме две чисти ситуации при 1-0 и човек сам срещу вратаря. И така в последните минути пак, както и срещу Монтана, не се спозна успеха. Но това е пътя. Продължаваме да се работим, да се страдаме и си чакаме първата победа навън. Със сигурност от щаба на домакините ще имат доста претенции към съдиите. Вие как видяхте съдиството в този матч? Тяхна работа. Тем, всеки в момента в България, всеки си има претенции към съдиството. Ние като имахме претенции 7-8 мача, някой да не начу. Това е съдията, мисля, че каквото е видял, това е свирил. Не е моя работа, коментирам, още не искам се занимавам. Плюс ти бях наказан за нищо два мача преди това, така че въобще тази тема отбегвам. Много спекулира около вашето място в Литекс. Вие сигурен ли сте за поста си? Моето място? Не знам кой го спекулира това място. В момента отбора на Литекс ще вземе тази позиция, която се заслужи. Ако ви си мислите, че ние се борим за група, ако успеем да, така да съберем нужните точки, защото след един евентуален успех не щяхме да сме мислят четвърти, нали? Така че вашите колеги спокоят с това нещо. Ако има нещо, шефове ще ми звънат, ще ми се обадят. За момента няма такова нещо, така че пак мога напишете, че ми се клати с това, няма проблем. А какви са амбициите пред Литекс? Казахте, ако стигнете до местата, даваш право поне за бараж. Добре, аз ми омръзна да отговарям на този въпрос, пак ще ви отговоря. Надявам се да за последен път. При положение, че почваме всяка среща с 5-6 юноши и завършваме среща с 6-7 юноши, какви са ни амбициите на Литекс? Естествено да обиграваме, моите да се извоюваме, да сме по-напред в класирането. Това са амбициите единствените на Литекс. Ако успеем да се преборим, за по-горно класиране е добре дошло. Амбициите са ни да продължаваме за купата на България. Не ме разберете сега погрешно. Мисля, че останахме единствения отбор от втора лига на четвърт финал. Миналото го не играхме полуфинал. Вземете да напишете малко тези работи, не да ми клатите стола и така нататък. Пак ви казвам, няма вечен треньор, няма треньор, който да е сигурен за бъдещето си. При три успеха в България си номер едно, при три провала си пътник. Така че, пак казвам, продължаваме с моя екип да вършим тая работа, която сме се заели още от миналата година, да обиграем отбора и така да играем един комбинативен футбол. Видяхте, че не е толкова лош отбора, макар че с толкова с млади момчета, които, примерно Добри Бонев му е първа година в мъжкия футбол, той няма една минута в мъжки футбол. Така че не му се сърдя въобще, че изпусна така чисто положение да затвори матча 2-0. Така че има и други момчета, които те първа навлизат. Иван Торицов е 99-ти набор. Мартин Симеонов, който получи червен картон, също му е 98-ми набор също. Не ги изреждам също всички. Търтов, Тончо Йорданов, който е контузен, за съжаление така не може да помогне на отбора. Петко Ганев, който е наказан, също е в графата юноши. Така че вратаря ни Петър Петров е 99-ти набор